Право се подига. Той няма да излезе. Най-хубаво е там. Ако може да се качи. Земята е много лоша, бе, човек. Да. Тук кълта. Глина и бахти. И тук като напълни графера и до там. Граферата нахаква и... Добре де. Сега каква е идеята? Се качим горе ли? Тук трябва да сложим нещо, защото... Чакай сега, ласката, дай тук да сложим... Ласката мисля, че ще е по-зле. А? Държи ли? Съветския съюз, гледай! Съветска съюз. Какво да гледаме? Сега ще тежка събута. Изключи му. Нещо му и изключи му, май. Те е пригледал напред. Няма първо. Толкова и да. То ще гледа как излиза. Значи гумата му е хубава, няма нужда от Хубава гума е, да. Само ласка, виж какво слага. Бачи паджано. Гумите са много важни. Това точка няма губи. само за да се направи кефа си. Това точка няма губи. Няма губи, няма. Я да му излезе. Чакай, мамо, чакай. Опъне! Какво е нещо отпред на това? Аз ще се кача отпред на гумата. Моята купа тук не може да падне, но аз съм с 10 години, че личак ти с 33-ки съм. Да. Зов, чакай малко. Чакай да се кача там. Не бе, той ще иска да върти предната гума. Дай. Чакай. Чакам на тази отива. Чакай, Тошко. Не може, не може. Тя няма гуми тук те.
И тя и веското има ти пуска. Абе, не може бе, край вече. Ай, лати отзаде, пата, помага ми. Пак да се кача там, да ни върти. Вода да сложиш. Само не пускай чистачки. Айде!